Цветомир Горанов и Павел Косев. Това е нашия отбор. Ние сме екип студенти и целта ни е да намалим замърсяването на въздуха в земята. Така. Ние всички сме изправени пред един доста сериозен световен проблем, а това именно е замърсяването на средата, на въздуха, големите градове. Трудно бихме могли да започнем всички и да променим нещата глобално, но именно започвайки от градовете и промяната, като намалим вредните емисии, нашата идея ще има шанса да се развие и да бъде реалност в близкото бъдеще. Проектът ни дава възможност да се справим с проблеми като дихателни заболявания, причинени от мръсния въздух, както и влиянието му върху околната среда. Всички знаем, че превозните средства, които се управляват и използват гориво, са главният замърсител на въздуха в градовете. Те представляват около 30% от замърсения въздух. Какво ще стане, ако на всяка кола при навлизане в градската територия бъде наложено чрез софтуер, тя да превключи на електричество или поне да бъде наложен някакъв праг на вредните емисии, които тя може да изгори вътре в самия град. Нашето решение е софтуер, изграден точно за хибридни автомобили. Той е свързан с GPS и при навлизането в градската територия, в зависимост от колко големи са замърсяванията в региона, прилага ограничение на емисиите и след достигане на самите емисии, то този праг, когато се прехвърли, колата преминава изцяло на електричество. Тази идея ще промени начина ни на мислене. Ограничението на вредните емисии ще подобри качеството на въздуха в градовете, но също така ще повлияе и на климата глобално. Всички заедно трябва да се борим с замърсяването, за да можем един ден да живеем по-красива и по-чиста планета. Това е. Ами въпросите може да бъдете към колегите евентуално, защото ги оставите да, колеги, да се готвят за въпросите. Въпрос от журито? Да, здравейте. Доста по-добро представяне от това, което ми представи вчера. Сега вече ми стана ясно каква ти е идеята в детайли. Това, което разбираме, че вашето решение, което имате, е насочено единствено и само към хибридни автомобили, не към нормалните автомобили с вътрешно горене или само електромобили. Общо взето, като препоръка повече, това, което също така дискутирахме вчера с тебе, тъй като има изградени станции, които следят нивата на замърсяване, поне в София, в различните квартали. Вашата идея може да доразвиете към следното. След като в дадена станция е достигнат определен праг на замърсяване, просто самият автомобил да бъде пренасочван към други маршрути, да не бъде насочван към точките, където вече замърсяването е преминало нормалната граница. Това е моята препоръка. Благодаря. Да се развиете в тази посока. Благодаря. Някой друг? Може ли само нещо да допълня? Да. Смятаме, че за близкото бъдеще това са хибридните автомобили, защото все още не е установени, няма такъв голям обем от батерии, които биха могли да издържат колите в извънградски и после в градски условия. Смятаме, че старите автомобили, които са само на гориво, скоро ще бъдат заменени, но те няма да бъдат изцяло заменени от електрическите мобили, нали, вече както споменах,
капацитета им не позволява такива огромни територии да се изминават. Да. Заради това мисля, че е по-добър вариант, като се сложи някакво ограничение върху тия хибридни автомобили, контролирането на вредните емисии и електричество като цяло. Точно така. Това като функция в самия автомобил ще бъде като опция на водача да каже, аз искам да бъда съпричастен към намалянето на емисиите и ще включа такъв режим, че съм подвластен на сигнала от сървъра. Или как? Ами, той да ви отговори. Ами, самия автомобил, чрез неговия GPS ще му се определя локацията и неговия софтуер ще комуникира с сървър, който събира информация за даден град и според нивата на замърсяване там ще има определен праг, който ако надвиши или ще мине по обходен маршрут или просто ще спре, за да се не се замърсява повече въздух. Но това е под формата на устройство, което аз купувам като водач, като собственик на автомобил и го прекачам към... Да. Ако мога да допълня, смятам, че този софтуер, в зависимост от държавата, може би ще бъде наложен, ако бъде изобщо наложен. И ако човек бъде съпричастен, би могло да бъде инсталиран върху дадения автомобил. Но всичко е доста относително като цяло и дали ще има санкции след прехвърляне на дадени емисии, след време, дали ще бъде задължително за всеки автомобил, това може би самата държава. Може би да потърсите в кои държави има много строга регулация относно емисиите. Кои са автомобилите, които могат да се... Да, всъщност хибридните автомобили. Евентуално как се интегрира това нещо с тях? Защото... Ние направихме малко проучване. В Западна Европа са доста строги мерките. Примерно в Париж се опитва да забранят дизелите изцяло в големите градове. И може би там идеята би била най-приложима. През 2030 година се предполага, че ще спрат изцяло автомобилите, които се задвижват на гориво в Париж. По този начин така ще се достигне някакси по-чист и по-хубав град. Но, както казах, няма как за повечето хора да си позволят да имат поне два автомобила. Един за извънградско, другия за градско и според мен хибридите ще бъдат за предпочитане. Ами аз може би в този дух на мисли за позволяването на два автомобила, може би ако помислите във вашия проект като продължение нещо на идеята, вместо ако аз много държа да бъда с автомобил и с семейството си примерно, но не мога да си позволя два автомобила, нещо като възможно за такива станции, от които да се наемат такива автомобили, които са еко-ориентирани, в които те няма да бъдат собственост на никой частен собственик и там бихте могли, има резон по-лесно да се наложи и това правило да бъдат, да кажем, зелено-ориентирани. Да. И всъщност да има възможност аз да взимам автомобил от там и да връщам на друга подобна станция, не точно на същата, ако не ми е удобно, да. Защото може да пропътувам цял Париж и да ми е по-удобно да оставя колата еди къде си или там някой друг град, да не се налага да се връщам обратно, което също ще... Това, че няма да се връщам, също до известна степен ще намали замърсяването, нали? Съответно, те и тези батерии също са един вид замърсяване. Да. Защото ще възникне пък проблема как ще изхвърляме тях и къде ще ги разграждаме. Да. Съгласен съм. Ако няма други въпроси от журито, видях, че публиката има. Да. И после? И тук, да. Понеже съм в тази част на залата, извинявай. Аз не е по-скоро въпроса, препоръка, да го направите като стандарт. Тоест, да няма кой да се избира да направи тази опция, която е в градска област, да превключва на този хибриден режим, където да използва само чиста електроенергия. Да, точно да го направите стандарт. И да. Мислили ли сте за такава опция? Да, но ние сме законодателен орган и няма как реално да го направим. Всичко зависи от, зависи от държавите. А не мислите ли, че е по-добре да направите точно... На теория да, но реално ние нямаме
мислил съм върху въпроса защо ще дадем на даден автомобил дадени вредни емисии, които да изгори в дадения град, при условие, че се опитваме да ги намалим. Те ще бъдат контролирани, нали, естествено, но тези емисии, какво би следвало, ако автомобила навлезе в градска територия, но той няма заредено електричество в него? Дадения диапазон от изгорени емисии, които му се позволяват, са може би достатъчния диапазон, за да достигне до такава централа, за да зареди батерията си и за да продължи движението на колата в градски условия, без да продължи да замърсява като цяло. Добре, мерси. Тук има нещо интересно, че вашето предложение трябва да бъде свързано и с производителите на автомобили. Аз бих ви препоръчал следното. Още сега можете да почнете с едно прагматично решение, ако разработите едно мобилно приложение, в което да го предоставите, т.е. тези, които да се го купят или да се го изтеглят, които имат такива хибридни автомобили, и вие в него да просто да съветвате, да посъветвате съответния шофьор там, който кара колата, че в този момент трябва да предприеме някакви действия, свързани с опазване на околната среда. Другото нещо, ако това ваше приложение, може би трябва да потърсите дали има някъде информация за текущото замърсяване в момента на средата, на въздуха. Може би има такива, аз не съм се интересувал от това нещо, но мисля, че има такова нещо, бях чувал. То тогава ви да препоръчате едно превключване в такъв режим, защото свързването с производителите на автомобили е малко по-далечно бъдеще, а това е по-прагматично, по-близко. Възможно е, но относно изчисленията на вредните емисии в градовете, чрез комуникацията софтуер кола сервер, в който отговаря за дадения район, нали, да отговоря на въпроса и как по някакъв начин ще може да се изчисляват вредните емисии и така нататък. Чрез информацията, задавана от, събирана от колата, тя се задава в сървър и в зависимост от това колко коли има, които се свързват с този сървър в дадения регион, той може да изчисли за даден период от време какви вредни емисии са се натрупали в дадения регион от информацията от самите коли. Аз искам само да попитам, при положение, че в по-голяма част от, от градовете в Западна Европа, но да речем, че и при нас би могло да дойде това нещо, има органи, които регулират съответно, примерно да речем, има забрана на дизелови автомобили, които са произведени след преди или си коя си година да влизат в центъра на града и така нататък. Не смятате ли, че в смисъл, какъв е приносът на вашия софтуер, при положение, че да речем, ако това нещо се регулира и не могат да се пускат такива автомобили. Ами. Нали, защото в смисъл, такъв мен идеята ми е така, аз не разбирам това нещо, но, примерно да речем, ако една кола не може да влезе в някакъв град, то респективно нямаме такива вредни емисии, нали така? Да. И т.е. след някакъв период от време, примерно 5 години, 10 години, нали това нещо няма да го има и тогава. Идеята на проекта е по умен начин, чрез софтуер. Това нещо ще бъде някакси по-лесно и по-достъпно за контрол. Защото всички знаем, че за да има такива ограничения, доста хора трябва да следят за нарушения и тем подобни. Предполагам, че би било доста по-лесно, ако това нещо се следи чрез софтуер, въпреки че няма как точно с точност да се определи дали някакъв автомобил е влязъл без позволение или не, дали е. Може би чрез не знам точно. А добре, с някакъв видео в контрол, който примерно разпознава дадената кола, вижда номера, прави някаква справка какъв е автомобил е, кога е произведен, може би нещо такова. Да. Това също е вариант. Благодаря. Нашия софтуер като цяло е ориентиран към хибридните автомобили, старите дизели, те са
чисти дизели, смисъл. Да, да, ясно, обаче забравяш, че по-голяма част от Източна Европа е все още с такива автомобили и за съжаление някои хора не само, че не могат да си позволят да си купят такъв автомобил, но и нямат съзнанието, че биха, че съответно вредят на околната среда и така нататък. Нали, затова по-скоро... А отделно за софтуера, има ли някаква примерна реализация, смисъл нещо като някакъв прототип, интерфейс, мога? Предложение. Аха, окей, мерси. Аз благодаря, колеги, други въпроси? Публика, жури? Ако няма, да благодарим на екипа.